И здравейте, пичове! Аз съм Хекс Хекс, Shadow Хекс Хекс. И днес ще играем Грани. Както виждате, сега ми гледат. Не бе, аре, найде време. Аз мога да записвам клип на Тривиадор. Записвай. Добре. Тривиадори там си гледа нова България. Добре, него да изтегля. Да. Добре, айде. И са кръсти и аз ще кажа после. Дай, ще извънна пак. Добре, хайде. Айде, айде.